Играхте ферплей днес, тъй като на цялото сигурно трябваше поне точка. Ние винаги сме играли така. Така че това не, не трябва още да се замисля някой, като знаете и ръководството, и ние. Така че дойдохме да победим добър матч срещу добър противник на добър терен и мисля за качеството на играта има голямо значение, че играхме и по-късно. И естествено да терена беше добре подготвен. Нещо, което, нали, казах и на вашите колеги, не доумявам как в днеска ви бяхте малко по-рано тук предполагам, как в 6 часа ще се играят баражите. Преди наше е в 6 часа, а в 6 часа е ад. И след тая 3 месеца почивка и, нали, по-долу горе не знаем на какво ниво сме в физическо отношение. Работим постоянно. И да накараш в 30 и няколко градуса да се играе е престъпление. Говоря за баражите. Но пък като матч цяло стана добра подготовка за този бараж първия, който ще го изиграем във Варна на 7. Имате ли претенции към противника? Не, нямам. И Арда и Ботев са добри отбори, добре подготвени, водени, така че ще ни е трудно. Така, амбициите ни са да стигнем до последния матч и там вече, както един път видяхме, да го изиграем умно. С оглед на днешния двубой, как оценявате шансовете си, въпреки че днес не можем да правим генерални изводи? Шансовете ни са равни с всички други, ако и имаме шанс да стигнем до този матч, естествено покажем нашата сила и най-важното е, че да ни влязат част от ситуациите. Много мачове ние сме в първата шестица, можеше да се осигурим много по-рано. Създавахме се изключително много ситуации и пропускахме. Видяхте днес, че за нас късмет влезнаха първите две положения и после не стана по-лесно, играем по-освободено и всеки отбор, който прямо в случая Царско село иска да побеждава или пък да вземе точка. Когато губиш у дома и с резултати, с отбор, който държи добре топката, е проблем. Обаче, ако не те изпечели купът, някъде може да ви помогне на вас в стигнатовете за парата лигата? Вижте, аз съм играл в финали за купа и съм бил треньор. Така че, че Локомотив спечели купата. Първо няма нищо общо с такъв бараж, но матча, финала за купата е различен матч от този бараж. Там няма фаворити, докато в този матч, който е плей-офа, излезем като гости на някои от водещите отбори, винаги те ще се нагърди напред.